Много се извинявам, обаче от кога цената на едно нормално женско постригване е 30-40 евро или даже повече? Не лева. Евро. И абсолютно не става въпрос за някакви сложни техники, тук по-късо, тук по-дълго или някакво такова. Абсолютно не. Става въпрос за крайчета. Та така, история от преди един месец. Събуждам се аз една прекрасна сутрин и си викам: о, крайчетата ми вече са в много лошо състояние, трябва спешно да си намеря фризьор в София. Почнах да гледам по социалните мрежи някакви салони, обаче става логично, нали? Щом имат Инстаграм, щом имат профили в социални мрежи, значи са вече някакви супер луксозни салони и естествено искат доста пари за едно постригване. И аз си викам: о, не, на мен не ми трябва нещо лукс, нещо вау, аз искам просто крайчета, с това ще се справи всеки фризьор. И си казвам, отивам да обикалям някъде в квартала да търся просто нормален фризьор, който си седи на работното място и чака да дойдат клиенти. Разхождам се половин час, намирам някакви места, обаче те или не отговарят на работното си време, защото май беше събота, или пък пак искат супер много пари. Малко по-късно имах да свърша малко работа, така че си викам, ще отида в онзи квартал, където имам работа и ще потърся фризьор там. И най-накрая намирам едно малко салонче, където седи една жена. Почвам да я разпитвам, нали, правите ли женско постригване, даже не е постригване, искам крайчета. И тя е като: да, разбира се, за колко часа да ви запиша? Ако искате направо сега, заповядайте, сядайте. И аз съм като: нали, има малко работа, запишете ми за 2 часа. Записаме за 2 часа. Свърших си работата, връщам се при нея точно 2 часа, 2:00, нали, както трябва. Сядам на това прекрасно място и започва най-интересното. Преди да почне да прави нещо с моята прекрасна дълга коса, която много си я ценя и си я пазя, нали, няма да се доверя така, без да поговорим преди да почне. И тя тръгва да му обяснява: да, ще оправим крайчета, няма проблем, и после ще преминем към по-горната част. Каква горна част? Питам я: какъв е вашия план? Какво искате да правите? Първо ще ви измием косата, после ще ви оправим крайчетата, после ще ви оправя тука косата, тука. Ама тя направо ми го разказва, все едно до тука ще прави нещо. Къпах се сутринта. Не искам пак да ми се къпи косата. В този момент я питам: добре, ако не правим всичко това, ако не ми мием косата, колко пари ще ми излезе и като цяло колко време ще отнеме? Това всичко ще струва около 40-50 евро. За крайчета. И започвам да ви обяснявам, че аз не искам всичките те услуги, които ми предлага тя. Искам просто тъпи крайчета, бе, човек! И в следващия момент гледаме ето така. И ми казва: скъпа, само ножицата ми е 2000 лева. Сега тук ти да ми се пазариш, нали, за някакви тук измиване, не искаш тук това, не искаш, как да стане? Всеки човек трябва да си оценява работата така, както си е. Аз вече ти правя промоция, вече ти правя, в смисъл, казвам ти по-малката цена, отколкото е. Това като го чух за ножицата за 2000 лева, човек, сериозно? На мен като клиент за какво ми е да знам колко ти струва ножицата? Аз си казвам в следващия момент: аз не мислех, че ще струва толкова много пари, искам просто крайчета, даже нямам в мен толкова пари, нямам 40 евро. Добре, колко пари имате във вас? Казвам, че имам около 30 евро, някакви джобни пари. Добре, за 30 евро ще ви пострижам. Не! Няма да ме постригваш за 30 евро. В този момент в главата ми щраква нещо и си викам: един нормален човек, който наистина иска да си свърши добре работата, няма да ми разказва за някаква ножица за 2000 лева, да ми разказва, че вече ми е намалила цената за някаква ножица там, някакви глупости. Ставам от стола, казва ми: знаете ли, някой друг път, може би. Следващата секунда чувам това: то не знам дали ще има друг път, защото аз сега за вас отделих един цял час. Ама някой такова ми говори, с такъв тон. Аз по това време можех да има друг клиент, който с удоволствие би дал тези пари за моята работа, която наистина струва толкова. Само да ви кажа, че точно в момента, когато я намерих и се записах при нея, нямаше един човек, и после като дойдох при него, никой не си я тръгвал оттам. Тя тези 3 часа, които ме е чакала, е седяла сама и нямала клиенти. Какво ли направих следващия момент? Трясна вратата и си тръгнах. И края на цялата тази история е това, че сега се намирам във Варна и моя много близка приятелка майка е фризьор и днеска сутринта бях при нея и прекрасно си постригах крайчетата. И нейният ценоразпис е буквално 15 евро. 15-40. Има ли разлика? Има разлика. Пишете ми в коментарите според вас колко трябва да струва едно женско постригване. Може и мъжете да се включат, може и за мъжко постригване да ми пишете. И също така, ако имате някакви подобни кринч истории, пишете ми ги в коментарите, моля ви, много ще ми бъде интересно. А от мен, чао!